Просто хора в нашите до 4 години ще игра Minecraft, Fortnite, Roblox, Brawl Stars. И също, каквото игри вие пожелаете. И може понякога да играем по приятел, не знам. Имам я, не знам до кога ще играем. И така е, да. Камерата ми е ужасна, според що забелязах. Ужасна е, защото нямам зелен екран. Не е тук. И днес ще играем на Майнкрафт. Така, да започвам. Ето ни хора. И сега ще почвам да играем точно Майнкрафт. Сега ще разгледаме тук. Има един челендж, трябва да изпълня. Че трябва да използвам само неща. Смисъл от селото, от животните. Да използвам. Добре, тук май видях нещо. Мисля, че ето е губи. Добре, това е грешка. Така. Не. Село спешно, не трябва село. Значи няма да свалям. Се мълчах, защото тук що видях сняг в гора. Агресвам. Около така следва. Така че... Някъде тук няма ли влизане в село, бе? Тук ще се цепна. Йес! Мале да отидох. Така са ме твача, кота на шума. Свински бут. Така... Трябва да изпълним този челендж. Сега път трябва да слизам. Вале, по-надолу поставяме там. Да. Явно нищо не надмира. Шит. Какво се даде? Те са двама! Ръката ми! Ох, майко. Не ги ползвам. Не ги ползвам. Видяхте ли? Взех дърт и го ставих. Така... Какво? Това там го поместих за село. Аз дали там трябваше да ида? Хора, отменям човека, мога да се... Как се случи това? Добре. Отменям челенджа, хора. Просто оцеляваме. Я? Чух ви ли жив? Ето. Не.
Вижте какво ще правя. Е така хора ще направя. Да. Съм се казвам. Добре, но... Като намерим село... Няма късмет просто на челенджа. Но ние късмет хора. Ой. Бедни. Няма да приближавам това, що ми искате. Как ще не мога да скочи така? А, така. Как да скочи програма? Кто? Къде си? Четата сложи. Охо. Де, другата мовца. Това не прасе. Опа, няма да закачам. Чело. Виж, оставям да намеря. Оп, без прасе. И прасето става също. За ядене. Да хвъсна в мисля. Ела. Не. Give me. Не мога да зумвам. Да, става версия, не мога да зумвам. Игра на една точка, 21 точка. Без точката съм игра. Една точка, 21 версия. Добре, има само гигантски гъби, бе, брат. Как ще има... Аз се върнах, дето мрях. Да, почна вали. Сядам те, защото... Добре, сега ще почна да имитая, че много лично ще ми даде тръп. Така че, тук е, да си играем гърба. Да, и тук сега ще излизат да... Моя скажи. Да! Седем, 10. Защо? Просто, чакай ме.